Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикъл от продуктовата гама на Teka. Това е мултифункционална фурна с вентилатор от серията Teka HE725. Виждате как изглежда самият артикул. Тя е в бял цвят, предлага се и в покритие инокс. Фурната има дигитален дисплей, 6 функции, полирани прибиращ се бутони, които ще ви покажем след малко как работят. Виждате самия бутон как влиза и излиза на своето място. Дигиталният дисплей с трите копчета под него. Сега ви показваме и другият бутон. Фурната има турбофункция, старт-стоп програмиране, вътрешно покритие на фурната и покритието на тавите е Crystal Clean Email 2 пъти А. Това е висок клас. Сега ще ви покажем водачите как се издърпва тавата. Виждате как се движат те. Имаме врата с двойно стъкло, хромирани водачи, които са телескопични за първото ниво, охлаждаща система с сместителна камера и вентилатор, защитен термостат, дълбока тава на 50 мм, хромирана скара, вместимостта на фурната е 65 литра, тя е от енергиен клас А. Виждате в комбинация с черен готварски плот и с аспиратор в същия бял цвят като фурната. Един наистина интересен артикул.